Сега ще видите ви комбо педели. Ма няма пари, и овцета разбраха, ти казах. Ние давахме 40 лева на овца, сега им дават 4 лева. Овцета разбраха, че ГЕРБ е по-добър от тази тройна коалиция, българите още се колебаят. 40 лева на овца, 4 лева сега. Какво става тук? Къде се намирате вие?